ви е студено да запаля един. Аз се казвам Марика, а ми викат Мар. 75 години съм навършила и съм дошла тук 51 година. Съм се оженила. Я ще ви кажа какво сме се запознали. Ние тук, знаеш какво беше некога? Вика, айди седенки. Събираме се са от тая каща младежите. Друга вечер на друго место. Ама се сме работили. Тогава беше нему тия деца. Кога се я ожениш. И тук сватба сме правили. И оно нагазени ламби. Ама цела нощ беше музика. И аз имам сега 150 лева. Що е това? Пари ли? Те с това карам месец. Добре, че си имаме тук всичко, да изкараме някакво. Животни си гледаме овци, прасета, кокошки, кони. Ако не си чуваме кой, няма също да си изореме, няма също да си докараме рана на овците за зима. Ние всичко стоя кони с каруцата. И деца, много е лошо да останеш така сам. Сам да останеш. Додека беме двамата и през нощта да се разбудиш, па си говориме нещо, а сега сама. Прибирам стоката, наранувам, затварям се, пуща телевизора. Дека я го гледам, дека он ме гледа. В 51 година родих по-големата ми щерка. Порасна ни първото дете, ожени се. Мъжът беше фанал племония и он почина. И он се викаше, я без нея не мога. Не се мина 3 години, он като почина и она катастрофира. И он се види. Я вярвам дека има Бог, ама викам, ако имаше Бог, така не трябваше да стане. Яна Веселинова Петрова и съм от град Тетевен. 1964 година се ожених тук за дядо Йонко и от тогава съм си тук и много обичам да си седа в Шумнене. Не стигат пенсиите, но и затова не хода и на доктор. Ясно, мъжа ми е сърдечно болен, той ходи на докторта, там се плаща много. Изкарваме. Да е добър Господ да ни държи повече време, па и така да караме. Гледам си животни, много ми е приятно, плета,
си разплитам, плета за деца. Имам 2 деца, ама са в Испания. Имам 4 внука и те са там. Децата много ми липсват. Чуваме се по сапа, нали е модерно, GSM има, няма телефони. Чуваме се, обаждат се децата, добре са и те са добре. Па да си кажа и пращат и малко парици. Да си кажа истината. Имаме си кошери, вадим мед, имаме си пчелни продукти, да си правя разни лекарства. Аз на доктори не хода. Не ми трябват докторите. Какво да ви кажа? Живота е труден, ама ние си го правим и ние понякога труден. Щото вместо да си седим и да си почиваме, пенсиите не стигат, но добре е. Сега и да се оплакваме, няма файда. Методи Естимов Игнатов. Село Цикло. Аз съм се тук родил и тук живея, сега само бегах 1 метър по кучерни. Игата Лена. И па що да кажа, аз съм се оженил на 16 години. Немаше кой да работи. И взема майка ми и баща ми да ме ожения на 16 години. И я ойдех войник, дъщерята Данка на 3 години оставих. И когато се уволних, 3 служих, на 6 дойдех. Заварих се какво чувала. За това сега она си замина. Да не правите сметка, лесно е да оставиш деца да живее, майка да ги се чува сама. Много е трудно. И изкараме, не викам лошо, ама те 28 години как е почина? 80-та година. Пенсията ми е 120 лева. Като от жената 20 лева дават. Ние много сме щастливи, ама нема на къде. И аз знам щастливи да ми беше жената здрава, семейство, да дойде, да седиме, а я като пуряк. Тежък живот ни, ама нема какво да правим. Пропадна ми и тук плочът и Миле, там вакил. Земата ми дадете тия ламари. Иначе само да виж какво е тук, че ще изпребиеме. Гледай, тази пропаднала къща речи има.
Аз съм баба Вела. Да, баба Вела. От Рожен. Дрота съм на 84 години. Тук съм живела без баща дълги години. Иначе в живота останах сама, защото така ми протече живота. Макар и на стари години, имах някой така по-стар човек, нали се приберем. То вече не е за любов, просто да имаш другар до себе си. И викам, не, аз на млади години не видях аир, нали? Късмето си, те са. И си останах сама. Ето това е положението. Останах сама и така, до кога, що, не знам. И имах приятел в София. Той беше много хубав човек, 11 години по-възрастен от мен. И на него не му провървя. Получи тумор в главата, се разделиме. 15, ако не и повече години бехме заедно. Той за мене, както за всички, много нещо, но го нема, навсекъде го нема. Както и при мен, и при много хора го нема. И да си човек, и да си честен, и да си златен, и да си... Караме, аз съм много емоционална и караме на плач. Защото не се фаля, ама искам всичко да е най-човешко. Нема отплата за това нещо. Най-човешко. Нема. И това, като стане така човек, тежко му. Това мога да ви кажа. Тежко му.